момчета и момичета, аз съм Minecraft Gamer Pro и днес искам да обясня, че вече няма да снимам в този YouTube канал, местя се в друг канал. Не ме питайте защо, това е понеже нещо стана с YouTube канала ми и вече не мога да качвам там. Не знам защо, мисля, че мога да кача той, дано да мога. И вече смятам в другия канал да почвам да снимам само така на компютър, ще обясня защо. Не бях снимал доста време, понеже ми се беше развалил телефона и ходи на ремонт, нали? И вече като си влязах в регистрацията, пишеше, че не мога да качвам, не знам защо. Нали, мога да се влизам в това, мога да гледам всичко, но не и да снимам, не и да качвам. Заради това смятам да сменя YouTube канала, надявам се YouTube канала ми да ви хареса. Следващия канал ще се казва Райко Б, мисля, че не знам как се казва, ще видим. Ще има долу в описанието линк към него, ще снимам вече само на GTA или на други игри. И се надявам да ви е харесало моето кратко видео за fucking-то. И добре, момчета и момичета, аз бях Minecraft Gamer Pro и с Богом на този YouTube канал.